Нека се запознаем. Бях сурогатна майка, освен това по време на моята сурогатна бременност започна войната в Украйна. Когато войната започна, вече бях почти в средата на този тежък път, на всичко това от една страна и труден, а от друга – прекрасен етап. Всичко беше трудно в началото, защото се страхувах, не се чувствах сигурна и всичко беше за първи път, много се страхувах. Когато пристигнах в клиниката в периода на началото на войната, участвах в различни снимки, защото тук имаше много международни медии от различни страни по света. Те снимаха сурогатните майки на Биотекском, включително и мен, за да осветлят повече темата за сурогатното майчинство по време на войната, да покажат какво и как. Помислих си, защо да не помогна и сама да покажа сурогатното майчинство отвътре. Заедно ще надникнем зад кулисите на центъра Биотекском, ще видим всичките плюсове и минуси и ще проверим дали тази клиника е толкова добра, колкото се позиционира, и дали всичко тук е толкова идеално. Ще видите цялата истина за Биотекском. Всю правду о Биотекском.